Chapter 3. Аз съм бога на тази игра. Аз съм богът. Идва! Какво ми даде? Това ли беше? Това ли беше? Това ли беше? Next. Какво? Айде, стокат фуд. Сега трябва да бъгне едно нещо. Трябва да ми изпише. Ще едно нещо, което много искам да ми изпише. Така. Добре, това е една отрасилна котка. Така, апгрейдваме доколкото мога. Така, добре. Добре, сега трябва да ми изпише I'm hungry. Не трябва да става... Не трябва да става и 9. Не, още тук. Сега ще да е тук. Приспеш ли? Така. Трябва да ми кажа I'm hungry. God damn. Няма да мога да снимам. Макрат. Как печеля това? Нищо, чао.